Христо Стоичков срещу Димитър Бербатов срещу Кирил Десподов. Здравейте, уважаеми зрители, много драфт предизвикателство и мисля, че ще се получи много интересно, но само преди да започнем, искам да ви кажа, че ако гледате видеото до края, първо, няма да изпуснете абсолютно нищо и второ, имате по-голям шанс да получавате, т.е. когато се подаряват членства по време на стримовете, да, вие да спечелите въпросното членство. Това съм го забелязал вече от доста време насам, че хората с повече watch time в канала, било то на стримове или на видеа, имат по-голям шанс да получат членство. Така че гледайте видеото до края, както модерно да се казва, и само преди да ви разясня детайли около това предизвикателство, още нещо, забелязвам, че последните видеа не достигат до доста хора, а са много, много добри. Има два уникални драфта, човек, особено този с Пеле, просто един път започна кариера с Барселона. Виждате в момента на вашите екрани тези видеа, естествено в канала са, така че след като изгледате това, можете да си ги пуснете. А за още драфт предизвикателства, цъкнете палчето нагоре, при 1000 харесвания директно качвам следващото. Новите в канала, естествено, може да се абонирате напълно безплатно. Ако търсите игри на много ниски цени, можете да поръчате от G2A, първият линк в описанието. Когато вземете нещо през този линк, така ми помагате и на мен, за което съм ви много благодарен. Има игри за компютър, PlayStation, Xbox, а също така има и PlayStation Plus. Ако решите да поръчате, преди това гледайте дали играта може да се активира в България. След това ще получите код, активирате го и цъкнете. Взимам джойстика и естествено за първи път сте видяли някои от намаленията в G2A. Доста големи намаления, нали така? Направо не ви се вярва. От първият линк в описанието, ако го цъкнете, ще видите дори по-шокиращи. И най-якото е, че там, когато си вземете примерно игра за компютър, получавате код, активирате го и на момента цъкате, няма почти никакво чакане. Естествено, в описанието ще намерите абсолютно всички други важни линкове. Сега да не спаме излишно, всъщност само набързо казвам, че двете най-сигурни места за получаване на известия са Discord и Instagram. И като казах Instagram, нещо много важно, което може би доста от вас не знаят, или поне тези, които не следят стримовете. На 1 април е рождения ден на стримовете, точно така преди близо 7 години на тази дата беше първия стрим, човек, мале, времето направо лети. И заради това, освен че има специален лайв, ще има и голям гивауей в моя Instagram, така че виждате го в момента на вашите екрани. Каквито и гивауей да има, винаги се случва точно там. И разбира се, винаги едно от задължителните условия за да участвате, да сте ме последвали в Instagram. Още от сега можете да го направите, за да не изпуснете гивауей. Много често се случва, човек, примерно, пуснал съм някакъв гивауей, вече съм изтеглил повитля или повитлите, когато има повечко, и след това вече ми пишат някакви хора: абе, кога ще теглиш повителя? Аз сега се записах, ами брадър, ти се е записал, ама вече е късно. Така че да, още от сега има линк в описанието. Виждате го, насякъде го виждате Инстаграма. Последвайте ме, за да не изпуснете този голям гивой, свързан с рождения ден на стримовете. Айде сега влизаме в този драфт, но разбира се, преди да влезем, нека да ви обясня какви точно ще бъдат правилата. Мисля, че ще стане много интересно и сега ще разберете защо. Първо, защо е Христо Стоичков срещу Бербатов, срещу Десподов, общото също така ще бъде Ла Лига срещу Премьер Лиг, срещу серия, и отделно съм избрал по един отбор за всеки един от тези футболисти. За Димитър Бербатов е Манчестър Юнайтед, за Христо Стоичков е Барселона, а за Кирил Десподов е Калери. Да, въпреки че там престоя му не беше особено успешен, ако се паднат карти на Паук, също ще важат, защото все пак това му е настоящия отбор. Всеки път, когато се паднат играчи от Ла Лига, Премьер Лиг или серия, аз съм дължен да ги избирам, но когато се паднат от Манчестър Юнайтед, от Калери и от разбира се Барселона, тогава вече направо забравям за другите карти, човек, и директно се спирам на тези играчи. Има обаче още нещо, което е много, много интересно. Накрая, когато избера всички играчи, трябва да имам минимум 3 от Премьер Лиг, 3 от Ла Лига и 3 от серия в титулярния състав. Така че когато избирам самите играчи, още нещо, байдове, много правила има в това драфт предизвикателство. Когато избера 3 от серия, това не означава, че в последствие няма да мога да избирам още, но в момента, в който стигна 3, трябва да спра да избирам от това първенство и да се насоча към футболистите от другите две. И в момента, в който стигна 3 от Ла Лига, 3 от кое остана Премьер Лиг, тогава вече, разбира се, мога да продължа и да имам 4 от серия, 5, 6 и така нататък. Мисля, че го направих по възможно най-интересния начин. Ако вие имате още интересни идейки за следващите призвикателства, очаквам ви в коментарите. А сега направо скачаме, човек, много обяснение, но все пак трябваше да ви разясня за какво точно става въпрос. Влизаме в драфта и чакаме формацията. Разбира се, тя не е свързана с предизвикателството. Тук ще се спрем на може би 4-5-1 атак. Защо не, човек? Камове, крила, всичко имаме общо взето без CDM. И сега чакаме капитана. Имаме ли от някои от тези отбори и тези първенства? Също така, първо гледаме. Имаме от Премьер Лиг. Не ми казвайте, че тук всъщност имаме и от серия, но това означава, че трябва да скипна Литманен и Барнс. Хубавото тук е, че това поне не са най-силните специални карти. Трябва да взема или Фодън, или Кръстович. Ако Кръстович, не знам как се произнася. Добре, тук взимаме Фодън и вече имаме един от Премьер Лиг. Добре, това е супер. Сега се насочваме към
ръкама. Тук, кой ще бъде. Много внимателно трябва да си подбирам играчите. Пак ви казвам, трябва по трима от всяко едно първенство. Снайдер, тази карта на Уес Снайдер въобще не знаех, че съществува. И в случая, о, той от Лига! Той от Лига, но имаме ли Барселона, Ман Юнайтед или Калери? Имаме от Рома. Тук гледам много внимателно някой в коментарите да не ми напише, ей, читваш. Просто ако случайно изпусна някаква карта, повярвайте, няма нищо общо с читване. Това е просто, защото съм супер разсеян. Така, добре, Испания, Иско. Тук трябва да спра на тази нова карта на Снайдер. 5-5 и мога да го избера. Така, това е страхотно. Няма от задължителните отбори. Повтарям отново, кои са Ман Юнайтед, Барселона, Калери и ПАОК. Взимаме Снайдер. Найс. Така, в този момент един от Ла Лига, един от Премьер Лиг. Движим се добре. Може би все пак трябва да се ориентираме и към играчи от серия А. Има ли такива тук? Хубавото е, че се паднали по-низко рейтнати карти, така че още няма значение кой избирам, но лошо. А, не, има! Има от Премьер Лиг. Дори тъкмо щях да кажа, че няма нито един от тези първенства. Всъщност, трябваше ли да добавя и гръцкото? Айде, не. Гръцкото няма да го добавим, просто ПАОК влиза в правилата. Тоест, други отбори, примерно, ако се падне от Олимпиакос или аз даже не знам кои гръцки отбори са в играта, не съм длъжен да ги избирам. Въпросът е футболисти, избираме нападателя на Арсенал. Добре, супер, вече двама от Премьер Лиг. Хайде да изберем още един и да знам, че тук поне съм си свършил работата. Или пък не, тук сега трябва да съм много умен. Напротив, голяма глупост казах току-що. Трябва да съм много внимателен при избора на третия от Премьер Лиг, защото след като го избера, след това няма да мога да избирам нито един друг футболист от Премьер Лиг, докато не запълня, нали, трима от Ла Лига и серия. Така че трябва да съм внимателен. Добре, даже се надявам сега да не е от Премьер Лиг, освен ако не е супер добър, мале, много икони. Чакайте, има от Премьер Лиг. Има от Премьер Лиг и то двама. Бруно, но може би ще се спрем на карта на Елиот, който 89. Изпускаме тук икони Хаджи, Ривалдо, Иван Бастен, които май не са най-добри. Тя да видим тази карта на Ривалдо 4-4. Добре, поне не ме е чак толкова яд, че до този момент, да кажем, не ми е пуснал феномена Кройф. Тогава наистина щях да се ядосам. Сега тук 4-4 и това явно ще е третия от Премьер Лиг. Момчета и момичета, вече имам трима от Премьер Лиг, което означава, че докато не запълня, т.е. да имам по трима и от Ла Лига, и от серия, повече нямам право да избирам играчи от английското първенство. И сега, ако ми пусне някакви топ карти, човек, наистина много ще ме яд, но се насочваме към дясното крило. Само не от Премьер Лиг някакви топ карти. Какво виждаме тук? Имаме от Испания. Добре, имаме от английското първенство. Сега не е най-добрата карта, особено за този. Ма чакайте малко, бе. Тъкмо ще кажа за този период играта. Имаме Жули. Идеално! Идеално, човек. Перфектна карта. Я да видим само 4 скилма, 4 уикот. Не е най-перфектната карта, но все пак ще свърши работа, поне според мен. Взимаме го и в този момент имаме двама от испанското първенство, трима от английското. Лошото е, че нямаме нито един от италианското. Насочваме се към следващи. Абе, аз отборите малко не погледнах, но мисля, че до този момент не сме виждали Барселона, Ман Юнайтед, Калери и ПАОК. Тук сега имаме от ПАОК! имаме играч от ПАОК и в този момент явно ще трябва да го избера. Освен ако не, имаме от испанското. Секунда. Имаме от испанското. Ма не, чакайте. Колкото имаме от испанското, аз казах, че, нали, когато се паднат ПАОК, Ман Юнайтед, Барселона и Калери, съм длъжен да избера тези играчи. Така че тук се спираме на съотборника на Кирил Десподов, а именно Оздоев. Насочваме се към нашата защита, където първият централен защитник ще бъде от имаме от Премьер Лиг, само че оттам нямам право да избирам повече. Имаме от Италия. Супер, първи играч от италианското първенство. Гледаме другите. Те още не са свързани с. Ама не, той е Магуайер. Това е Ман Юнайтед! В случая тук бях казал, че съм длъжен да избирам от тези отбори. Явно ще нарушим. В случай нищо, имаме трима от Премьер Лиг, просто това е изключение. Имаме от един от въпросните отбори, трябва да го взема и все още сме с 0 от серия. Лошо. Добре, следващия до Магуайер. Така, кой ще бъде тук, кой ще бъде тук? Имаме от Англия и нямам право да взема тези играчи. Ма чакайте малко. Аз хубаво нямам право да ги взема, но в случая няма играч от другото първенство, т.е. от другите първенства. Аз, може би, това, което пропуснах да добавя, е, че нали, паднат ли се примерно от Италия, Испания и Англия, когато съм запълнил бройката от Англия, тогава нямам право. Така че в този случай някой може да го счете това, че съм си отворил вратичка през казкото. Мога. Просто нямам друга опция. Ето, виждате, нямаме от другите първенства. Тук трябва да взема Брайт от Челси. Не съм играл с тази карта. Насочваме се към десния бек. Мале, много Премьер Лиг играчи. Имаме ли най-накрая от италианското първенство отново от Англия, човек? И трябва да се спра тук на някой от тези двамата. Все
още нямаме от Барселона играчи, by the way, кой ще помогне за кемистрито, Джеймс 24, взимаме Джеймс 88. Мале, айде, насочваме се към левия бек, ще видим ли италианското първенство, Ла Лига, нещо. Добре, тук вече, ето, имаме в момента от Премьер Лиг, но нямам право да взимам играчите, защото имаме и от Италия, и от Испания. Взимаме най-накрая футболист от италианското първенство, в случая това е Марио Руби. Само набързо искам да видя в момента колко играчи имаме от испанското първенство, двама, доколкото виждам. Той трябва да вземе минимум още един и минимум още двама от италианското. Насочваме се към нашия вратар, ще е много яко да ни пусне и направо Стоичков и Бербатов човек. Все пак това си е тяхното предизвикателство. Карта на Кирил Десподов и няма в фута, доколкото знам, нали, в сингъл плеер офлайн може да си го, си го има. Но сега гледаме другите. Тук в момента имаме от. Не, имаме италянец, но той е в турското първенство. От Англия нямам право. О, добре, трябва да взема в случая. Имаме от испанското първенство. Имаме 90 Едерсън, имаме Донарума. Човек, имаме толкова топ карти. И накрая аз трябва да взема с 96 рейтинг от Испания. Но хубавото е, че в този момент вече запълваме и трите слота, ако мога така да се изразя, от испанското първенство. Трябва ни обаче задължително още двама от италянското тук нататък. Гледаме сега резервния вратар. Мале Ван дер Сар, мога ли да го избера? Имаме Ман Юнайтед. Имаме Ман Юнайтед и ако. Не, нямаме. Тъкмо това ще да кажа, ако не видя някой от италянското. Барселона! Барселона и Ман Юнайтед, чакайте! Барселона и Ман Юнайтед! Добре, добре, добре. В случая обаче, може би ти му дадеш карта дали няма ни помогне повече. Сега се замислям, гледам как ще е кемистрито. Ма ние пък имаме от Ла Лига. Не, не, човек ще взема Тер Штеген. Не знам тук греша ли, не греша ли. Я напишете в коментарите. Взимаме Тер Штеген и правим следното нещо. Ето така и става на 26. Тоест кемистрито на отбора става 26. Но все още ни трябват минимум още две карти от италианското първенство. Много трудно явно се падат играчи от там, бе. Уолкър, добре, тук сега имаме Блан икона. Мале, аз няма да мога да взема нито една икона, човек от италианското не виждам. Така че тук запълнил съм слотовете за Англия. Ма това не важи, това не важи. Човек, аз се оплитам в собствените правила. What? Що няма Италия, не важи, но тук мисля да се спра или не, няма. Добре, в случай ще направя следното нещо. Понеже имаме повече играчи от английското първенство, ще взема просто този от испанското, в случая това е Акуня 88. За момента иска ми се да е титуляр, става плюс 2, но това не е единствения играч от серия. Поне за сега не мога да го направя. Към следващия футболист ще видим ли най-накрая италианското първенство? Най-накрая, човек. Най-накрая, ако още един път го кажеш, име за първи път. И то имаме в случая двама от Калери, естествено нямаме. Но тук централничник на Ювентус или левия бек на Интер. Може би, ако взема централния защитник на Ювентус, той трябва да е на място на. Всъщност може да е на място и на двамата. Нищо съм избрал Хари Магуар. Това не означава, че трябва да е 100% титуляр. Трябва да трима от Премьер Лиг. Не е казано, че той трябва да е на 100%. Но в случая се чудя. На левия бек всъщност имаме. Там е точно Марио Руи от Италия. Добре, взимаме централничник на Ювентус и правим следното нещо. Мале, минус 3 човек. Ужас, кемистрито със сигурност не е добре. Още един от италианското първенство и сме супер. След това човек просто избираме от трите. Имаме Неймар 92. В същото време гледам. Ами не, нямаме от тези задължителните, така че директно се насочваме към Неймар 92 и той най-вероятно, ако не измисля нещо с титулярния състав, ще бъде супер съп. Така, следващия. Чакаме. Тони Кроос от Ла Лига, но ако има от Италия, съм дължен да го избера. В случая не. Имаме двама от Ла Лига. Тони Кроос, Уерзабал също така 88. Макелеле не мога да го взема, за съжаление. Мислим тук за кемистри. То дясно Кроос имаме Жули. Принципно, но тази карта не е. 85 пейс, да, 5 скил мус, но все пак тук се спираме на Тони Кроос. Я да видим сега, ако Тони Кроос титуляр плюс 4. Let's go, 27 човек. 27, но липсва третия от италианското първенство. Кога ще го видим Кройф? Кажете ми, че няма от италианското. Кажете ми, че няма 94 Халанд. Човек, заради Халанд изпускам Кройф. Ай. Кройф е озебил. Даже е озебил в първо момент, не го забелязах, човек. Е, че на Чакарини направо му се реве. Дое в случая трябва да вземем Халанд, нали? Топ карта, може би. Сега ще разгледаме всъщност, но друго си 95 Кройф предполагам. Я да видим тази карта на Халанд. 4 скил мус, 3 уик фут, финишинга трябва да е 99. Това очаквано. Джилито трябваше да е, може би, повечко за такава бусната карта. Има 4 плей стайла. Взимаме Халанд 94. Ако не друго, поне става титуляр, който всъщност смъква кемистрито. Ужасно. Айде, още един от серия. До кога ще го чакаме? Ще се появи ли въобще? Появи се човек и то каква карта? Вратар 83 и поне до този момент, ако не се падне друг от италианското първенство, той трябва да е титуляр. Ужас. Добре, взимаме го поне. В този момент, уважаеми зрители, имаме поне 3 от Италия, поне 3 от Испания и поне 3, разбира се, от английското първенство. Титуляри ли са обаче? Това е въпроса. Я да видим. Така, гледаме, имаме от Англия 1, 2, 3. Добре, от Испания 1, 2. Трети от Испания. Трябва ни трети титуляр от Испания.
Испания, от Италия имаме. Кой обаче е този от Испания? За момента на резервната скамейка имаме Акуня. Акуня има ли алтернативна позиция като десен бек, примерно? Не, но има като ляво крило, което всъщност може би ще е добре на мястото на Фодън. Я да видим. Обаче на мястото на Фодън е минус 2 кемистри. За момента изчакваме, човек. За момента изчакваме. Положението не е много добро. Към следващия футболист. Имаме Спинацола, имаме и Гули, човек, но тук съм длъжен. Просто съм длъжен да взема. Всъщност сега имаме трима от серия, нито един от Калери, т.е. не е задължителен той, в случай ако има футболист от този клуб. Така че тук ще се спра най-вероятно на Спинацола. Имаме и Жиру като вратар. Той дали? Не, имаме си вратар. Тук ще взема Спинацола 85, както казах. И в случая той, ако дойде тук или тук. Също знаете ли какво ще направим? Точно, идва титуляр, така 25 кемистри. Акуня да влезе сега на Фодън, мале минус 4 става. Айде за момента влиза просто. Така, в този вид отбора е изпълнил предизвикателството. Тоест, аз съм изпълнил предизвикателството, де, но още 4 карти. Кои ще бъдат те? Гледаме. Алварес, добре, имаме от Англия, т.е. длъжен съм да го избера в случая. От Германия, то тук имаме само една опция, така че се спираме на играча на Манчестър Сити. И той в този момент, всъщност на мястото на Халанд е плюс 2. Ха, защото от Аржентина, човек. Добре, вкарваме го за сега като титуляр и чакаме. Тук виждаме отново Елзебио и този път мога да го взема. Този път мога да взема Елзебио, защото няма английско първенство, няма серия, нали така? Гледам само внимателно, да не ми кажете в коментарите пак, че читвам. И няма Премьер Лиг, няма и Паук също така. Ами, идеални сме. Взимаме Елзебио и трябва да измисля някакъв начин да е титуляр, човек. Просто трябва. Плюс 3. След това ще огледаме пак състава спокойно, дори в момента да нарушавам правилата на предизвикателството. Кандрева. Тук трябва да взема точно него, от това, което виждам. Да. Ами, взимаме Кандрева като нападател. Я да видим тази карта. За първи път попадам на нея. 4 скил мус, 5 уиквуд. Ако му намерим титулярно място. О, всъщност, вижте, на Тони Крос е плюс 1, но трябва ни трима от Испания. Имаме ли ги в момента? Ако го махна. А, не, ще ги имаме, защото Снайдер е от Испания. Дое, айде Кандрева за момента на място на Тони Крос. 27 кемистри. Мале, стана някакъв много шарен отбор, човек. И последната карта. Напишете в коментарите какво мислите за предизвикателството до този момент. Тук сега трябва да се спра. Това е втората дивизия на Италия, така че не се бори. На четвъртия, единствената опция. И естествено нашия менеджер. Кой ще бъде тук, кой ще бъде тук. Някой помага ли за кемистрито? Първата е плюс 1. Другите за момента не помагат по абсолютно никакъв начин. И се спираме точно на нея, Салватура, ако правилно произнасям това име. Уважаеми зрители, ето по този начин изглежда нашия отбор и в момента съм спазил абсолютно всички условия на предизвикателството. Директно ви показвам, тримата от Англия са централните защитници плюс Кама, другите от Испания пък имаме 4, by the way, като двете крила, единия Кам плюс вратаря и естествено от Италия са на позицията лавбек, десенбек и CM, където е Кандрева, плюс добавил съм естествено две карти, които... Не, всъщност не, една карта е, нали така, Елзебио, защото имаме 4 от Испания. Единствената карта, която не е свързана с това предизвикателство, това е иконата Елзебио. Надявам се, че той ще ни помогне, защото не знам какви очаквания да имам с този отбор. За пореден път ще пусна преса, ще пусна възможно най-атакуващи тактики и да видим какво ще се случи. Напишете в коментарите според вас до кой рун ще стигна. Айде да започваме. Имаме опонент за първия матч и виждаме много специални карти. Руни, Виера икони, Вини, Белингам 96, мама мия. Браво, Жули. Елзебио. Супер пас. Ето го шанса за нашия отбор, повеждаме. Добре. Не лоша атака, много добра даже Елият. Включване на Жули. Продължава. Дрибълът му е страхотен. 2 на 0. Това не е ли за... Не, нямаше за сада май. Меси. Много лошо. Много лошо. Да, това вече е гол. Това вече е гол 2 на 1. Сам си осложнявам матча. Това ако беше минало, ставаше страшно. Просто млъкнах за момент. Елзебио. Елзебио! Айде, де, так му биех! Това е гол. Това някакси е гол. Не знам как се получи 3 на 1. Степенна атака. А, остана бе, брат. Ако това последва гол направо, не знам. И то ще стане. То ще стане, брат. Мале, сам се бия. Мале, каква намеса. Колко ключова намеса. Елият. Продължава Елият. Паса е за Елзебио. Елзебио. Каква атака, само превъзходно, като по учебник 4 на 2 и може би се насочваме към втория рунд. Какъв то пас, what?
Ако това беше за 4 на 4, щях да издивея, човек. Ако това беше за 4 на 4, добре, че за 4 на 3. Тук някъде чакаме последния сигнал. Не знам какво видях, какъв беше третия гол на опонента. Време е просто за втория матч. Да видим сега отбора за втория матч. Колко икони? 10 икони плюс Тимо Лир. Меси, ти шегуваш ли се? Как си пада 10 икони, бе, брадър? Роналдиньо! 1-0 за опонента. Това е положението. Добре, запазихме топката. Акуня. Елзебио. Добри пасове. Акуня. Превъзходен. Ах, то ще мине ли? С късмет. Елзебио. Елзебио! Ще вкара ли 1-1? Много технично изпълнение. Елзебио! Това е 2-1! Обръщалка! Браво! Снайдер. Това беше между другото гол от Марио Руни. Този пас ще мине за Елзебио. Елзебио се забавлява. Това е 3-1. Ухо, голяма грешка. Елзебио. Елзебио, 4-1. Елият. Уху. Елият все още. Елзебио, това е 5-1 и може би Rage Quit, за което ще бъда много благодарен. Please, brother, let's go полуфинал. Тимо Дир, икони. Мале. Добре, поне не са възможно най-добрите икони. Паса е не лош. Но точно там е централната ни защитничка. Елзебио сега. Отнете му е топката. Руни. А, тук загазихме. Няма начин. Гол от Кари Магуайр да стигне. Уейн, Руни. А, излизаме с вратаря. Не. 1-0 за опонента. Браво, Спинацова. Елият. Елзебио. Елзебио получава. За Елият отново. Добри пасове. Снайдер, много добре разиграхме. Жули, просто превъзходна атака 1-1. Добре, Жули. Жули с пас за Елзебио. Все още Елзебио, паса е много добър. Снайдер, тук се забавляваме. Тук определено се забавляваме 2-1. Опа, ще мине Елзебио. Шанс да вкараме дори още едно попадение и това ще се случи 3-1, Жули. Поредна атака. Елият за Елзебио. Елзебио с добър пас, Жули. Все още Жули. Продължава. Шанс за пореден гол за нашия отбор. Топката се връща в Жули, малко късметлийски. Автогол, 4-1. Отнемаме Жули. Елзебио, превъзходна атака. Снайдер трябва да подава и това трябва да е пети гол. 5-1. Все още Елият. Елият, това е 6-1. И може би Rage Quit, кой ще ни изпрати директно към големия финал. Please, brother, точно това се случва. Време е за последния матч от този драфт. Гледаме отбора и виждаме икони, Тимо Дир и той има Снайдер, Сон, Неймар, който при нас е супер съп. Трудно ще е. Елзебио. Паса не минава. Как тук? Трима човек, трима се разминаха. Браво на Спинацова. Почваме лека полека да свикаме с камерата. Спинацова, Елзебио. Не. А човек, аз почнах сам да се финтирам, честно. Тези ситуации. Браво, каква намеса, Жули. Елзебио, повеждаме във финала. Пас по крилото, по-скоро бека, Спинацова. Той сега може да търси нашето крило. Жули. Жули с пас за Елзебио, който няма да мине обаче. Айде бе, селектирам и то, който искам бе, човекова. Мале, това въобще не трябваше да стига до тук. Въобще не трябваше да стига до това изравнително попадение, ако ми беше селектирал играч, който иска. Както и да е. 1-1. Браво, Марио Руи. Това е, хората имат Малдини, аз се справям с гол от Марио Руи, най-вече с гол от Магуайр. Какъв пас? Елзебио. Елзебио! Превъзходни сме! 2-1! Вау, направило човек. Ние нямаме защита, това е истината. Просто нямаме защита. Браво бе, Марио Руи, гол, пак казвам. Колко пъти го казах в този драфт, не знам. Елият. Не. Браво, Спинацова.
Елият. Жули е това. Жули сега с превъзходен пас. Снайдер само как се обърна напълно заслужено 3 на 2. Елият. Все още Елият. Елият. А, сам ли? Елият! Елият или Меси? Това се е пас за Снайдер. Снайдер! Ще реши ли всичко? Снайдер! Каква е тази герда? Вратаря даже го нямаше. Браво бе, Хари. А, не знам, Хари Магуайър, човек играч на драфта, не просто на матча. Елият. За Елзебио. Елзебио! Това ще е 5 на 2. Елият. За паса за Елзебио няма да мине. Браво, Спинацова. Сега този ще мине обаче за Елзебио. Каква атака? Елзебио, превъзходен. Това трябва да е 6 на 2. Е, и може би рейч, което ще означава, че печелим този драфт. Please, brother. Please, let's go. Let's go. Окей, на първи момент отбора не ми изглеждаше чак толкова силен, особено при положение човек, че трябваше да играе постоянно с Голд Хари Магуайър и с Голд Марио Руи, но печелим и нека да видим наградите. Силно се надявам, че сте забавлявали с това драфта. Призикаство очаквам вашите коментари. 4 на 3, 5 на 1, 6 на 1, 6 на 2 и наградите. Дайте го тоя пак за 100 000, бе. Не, вария Голд пака и прием Голд пак, естествено. Започваме с прием Голд пака. Има ли нещо тук? Съмнявам се. Това да не е информ всъщност или просто Голд Ер. Защо няколко пъти бъркам информите с Голд Ери? Да, точно така, Голд Ери. Първият рер Голд пак. Айде, поне играч за 15 000 коинс, колкото нали си избием драфта, все пак го печелим човек. Обаче и тук няма нищо, остана един пак, да видим там Quick Sale и да, както казах, последния пак човек, вау. Значи печелим драфта и не мога да се надяваме, просто едни 10-15 000 коинс, това нормално ли е? Отваряме, има ли нещо, съмнявам се, Полша, Левандовски? Не, разбира се, че няма да е той. Ами добре. Но това да не е... О, това е не информ. Локаут, локаут. Окей, окей. Може би тук някъде поне ще си избием тези 15 000 коинс. Как звучи човек да си избием 15 000 коинс за спечелване на драфт? Колко са локаутите? В момента нямам никаква представа. 14-15 000 толкова ли да се струва? Пак доволен съм, ако е толкова, дава 13 000 найс. В този пак също така, вижте, в момента има и шадоу. В този момент, уважаеми зрители, оставам джойстика. Силно се надявам да сте забавляли, както преди малко казах, с поредното драфт призикаство. Отскнете палеца нагоре, ако този тип видео ви харесват. И ако искате още много такива, а за последни апдейти, последите ме в Instagram. Не забравяйте, че там предстои немалък giveaway. Също така влезте в Discord сервера ми. Виждаме се отново съвсем скоро. Чао, чао!